Не. Тук не. А в девствените лесове, около непрестъпните скали, в дооблачните върхове, край вечните снегове, под горните езера, при жилищата на сърните и елените, около кристалните потоци с пастърва, в царството на орлите и на многократните екове, там е хубавата, дивната, умайната България. Аз съм Иван Бърнев и съм актьор. Аз съм Десислава Андонова. Деси, занимавам се с музика. Казвам се Евгений Дайнов, професор по политически науки, рок-музикант и композитор, политолог. Казвам се Васил Гюров и съм музикант. Чувам напоследък едно много странно послание от властимащите. Министърът на аграрните работи и аграрните нрави ни съобщава, че в България е имало прекалено много гора. Много добре знаем колко бързо се сече едно дърво, колко бавно това нещо никне. Както каза министър-председателя, Витоша трябва да стане като Банско, трябва да бъде изсечена. Не знам доколко е известно на широката общественост, но Банско вече е пълна разруха. Там масово се затварят хотели. Законите трябва да са в полза на обществото и на държавата, а не в полза на конкретни хора. Зад всички големи законодателни намерения на правителството от последните седмици стои обслужването на техни приятели, на конкретни милионери, които трябва да направят пари от изсичането на нашата гора. Аз обичам ските, но този закон, който се опитва, излиза с мотото, че работи за ските и за благото на скиорите, не работи за нас. Не го усещам такъв. Приоритет на държавата трябва да бъде природата и е природата. Не смятам, че законите трябва да бъдат в ущърб на природата. Това е нашата планина, това е нашата природа. Ако ние не я пазиме, а седиме вътре на топло в къщите си, по стаите си, няма кой. Ако искате да не се превърне Витоша в едно такова място, бетон, железа... Единственият начин е това, да излеземе на улиците. Ние сме държавата.